Здравейте, приятели! В днешната серия ще видим как мелнички мила могат да смилат с по-странни култури, като например леща. Беше ни зададен въпроса, възможно е да си направим брашно от леща с мелничка мила. И нека да проверим как става. Настройваме мелницата на желаната едрина брашно, фиксираме болта, пускаме мелницата и сипваме. Когато мелничката отихне, разбирам, че е свършила работа и нека да видим колко добър резултат имаме. Брашно от леща. Дали е финно, може да видите сами. До нови срещи, довиждане!